Най-добрата закуска за отслабване е водата. Всички търсим супер храни и всякакви такива неща за закуски за отслабване, но всъщност най-добрата закуска за отслабване това е водата. Защото когато пием вода и пропуснем закуската, то тогава правим периодично гладуване, което периодично гладуване означава, че просто си вкарваме храненето в по-кратък период от време и примерно 6 до 8 часа и 16-18 часа ние гладуваме. Което не само помага на тялото да се изчисти и да изхвърли всякакви бокуци, но и влизаме в режим, в който изгаряме мазнините за енергия и освобождаваме хормон на растежа, което ни помага да запазим мускула, което пък увеличава допълнително способността ни да изгаряме мазнини. И отгоре на това ни учи как да контролираме глада си. Затова най-добрата закуска за отслабване това е водата, като пропуснем просто закуската, пием вода, докато